На 11 февруари за 11-та поредна година отбелязваме Международния ден за безопасен интернет. Моите събеседнички са две много интересни, амбициозни млади дами, Антоанета Куманова и Ралица Василева. Те ще разкажат с какво се занимават. Здравейте, казвам се Антоанета Куманова и съм координатор на Българската линия за онлайн безопасност, която е част от Националния център за безопасен интернет. И тази година, на 11 февруари, ще отпразнуваме 11-я Международен ден за безопасен интернет. Като по-късно ще ви разкажа по-подробно за събитието, което готвим. Аз съм Ралица Василева и също съм част от екипа на Българската линия за онлайн безопасност към Националния център за безопасен интернет, като участвам в разработването на материалите, които центърът подготвя и също така всички изнесени събития, които имаме в София и страната. Българска линия за безопасен интернет. Какво ще рече това? Българската линия за безопасен интернет съществува от 2011 година и предоставя консултации по телефон, по имейл и по чат на деца и тинейджери, както и родители по случаи на деца и тинейджери, във връзка с тяхната безопасност в интернет. Тоест, всякакъв, как да си направим профилите по-защитени, как да пазим личната информация от непознати или ако нещо се е случило, както превантивно, така и в случаи, в които е необходима някаква намеса. Консултантите на линията всеки ден от 10 до 4 часа приемат сигнали и оказват както техническа, така и психологическа подкрепа. Ралица, какво те провокира теб, ти си млад човек, да се захванеш с тази благородна работа? Ами, на първо място считам, че е доста важно по този въпрос да се говори, защото това е едно от нещата, които в днешно време стават все по-голяма част от живота ни, а и от живота на децата във все по-ранна възраст. Но освен да показваме на децата как да се справят в интернет, какво да използват, е хубаво и родителите все повече и повече да се интересуват от това какво се случва и как да са в крачка с събитията, за да могат да помагат на децата си. Антоанета, Ралица каза нещо много любопитно, че всъщност от все по-малка възраст децата влизат в интернет. Каква е вашата статистика? Кои са най-малките посетители на виртуалното пространство? На практика още едногодишни дечица си влизат в интернет под една или друга форма, тъй като в днешно време таблетите, например, много родители още от ранна детска възраст купуват таблет на детето, тъй като той е много удобен с тачскрин за игра на различни игри и често пъти тези игри са и виртуално, не само на самото устройство. Така че възрастовата граница вече е много-много занижена. Да, Ралица, искам да те попитам теб. Когато децата си играят в интернет, невинни игрички, какви опасности ги дебнат в този момент? Ами, една от опасностите, които можем така да наречем риск по-скоро, това е когато играта има чат или някаква форма на комуникация. Това е едно от нещата, които винаги трябва да се гледат преди да се направи регистрация в сайт, защото всякаква форма на комуникация всъщност предполага, че може да се свърже детето с човек, който по някакъв начин да има задни намерения, така да го кажем. В смисъл, дали това ще бъде някакъв тип финансова измама, които са доста чести в такива сайтове, защото децата просто нямат все още усещането и знанието, че в интернет някои неща не са така, както в реалността. Като родители, на какво трябва да обръщаме внимание, когато нашето дете е във виртуалното пространство? Какви съвети вие давате на родителите? Как да пазят собствените си деца? Разбира се, това зависи от възрастта на детето. Съветите за родители на по-малки деца са различни от тези на по-големи деца. Основно това, което им казваме, е да говорят с децата си за това какво правят в интернет и да бъдат добър пример за тях, като създават условия за споделено време в интернет, време в което те да правят нещо заедно. Дали ще играят на някоя игра за по-малките деца или просто ще са
част от една социална мрежа, така да се каже. Основните съвети, които даваме на децата са и на родителите им, са да пазят личната си информация, като ограничават информацията, която качват за себе си, и повечето от сайтовете тип социални мрежи, като Facebook, имат опции, в които можеш да скриеш част от информацията за хората, които са в по-широкия ти социален кръг, т.е. само познати, и да я предоставяш само на най-близките си приятели. Да, да се замислят за това, което качват, защото веднъж качено нещо в интернет, то остава там. Та ни информация. Е добре да помислят кой е възможно да я види, къде е възможно да стигне тази снимка, дали биха искали другите да ги видят по този начин, и малко по-далече в бъдещето, когато тази снимка ще остане някъде там в интернет. И какви въпроси задава децата? Ами, децата много се интересуват от социалните мрежи и от това как могат всъщност да ги използват, така че да се чувстват в безопасност. Също така за това как могат да блокират даден потребител, който ги притеснява по някакъв начин, или пък какво да направят, когато им се случи някой да им открадне профила, т.е. да загубят достъп върху него. Това са много така, тенденциите при нас, че това е доста често срещано явление, и всъщност един от начините, по които да го предотвратим, е точно ограничаването на достъпа до нашите снимки, нашите коментари от хора, които не познаваме. Нека кажем това за кражбата на профила. На мене ми се струва много любопитно. Как трябва да реагира човек, независимо дали е дете или е родител, когато разбере, че неговият профил е откраднат? Веднага, какво трябва да направи? В повечето социални мрежи или сайтове, в които имаме профили, има администратори, до които може да се сигнализира, и това всъщност е първата стъпка, да сигнализираме до администраторите, че профила ни е откраднат и вече не го използваме ние, а друг потребител. И основно понеже получаваме такива сигнали, основно за Facebook, да активираме нашата социална мрежа, да помолим приятелите си, първо да им разкажем, че това не е нашия профил в момента, и да ги помолим те също да сигнализират, защото колкото повече потребители сигнализират за даден профил, че е откраднат, толкова по-бързо се реагират администраторите. Освен кражбата на профил, какви други нарушения, какви други измами могат да се случат в интернет пространството? Говорейки за измами, това на първо място са финансовите измами. За децата е много важно да разберат, че изкушаващите предложения, които понякога има в сайтовете, не винаги отговарят на реалността, и последиците от тях могат да бъдат една доста висока сметка, която родителите да бъдат изненадани да получат. Други така неща, които могат да се случат с децата, са така нареченият онлайн турмоз, което също е едно от нещата, които много важно да се реагира бързо и родителя да знае, или винаги да има човек възрастен, който да знае за това, което се случва с детето, защото много често децата обръщат емоциите към себе си и се срамуват да потърсят подкрепа. Всъщност това е най-важното, да се потърси подкрепа. На тази гореща линия, какви са най-честите сигнали, които ви отчитате? На горещата линия сигналите най-често са за нередно, вредно, незаконно съдържание. Какво ще рече нередно, вредно и незаконно съдържание? Нека сега да обясним. Да, значи така най-лошият пример, това е детската порнография. Горещата линия е създадена и работи в мрежа специално за предотвратяване и спиране на каналите, които промотират и използват детска порнография. Така че това са доста често сигнали. Също така, това са всички сайтове, форуми, изобщо онлайн форуми, в които се промотира нездравословен тип поведение, употреба на наркотици, анорексия и булимия, изобщо хранителни режими, които са нецелесообразни, всякакъв вид измами от сорта на сайтове, които казват работа в чужбина, много изгодни условия, или пък за модели, изпратете ни снимка, дайте ни информация, платете си, SMS-и, изобщо всякакви форми такива на измама. Все пак, 11 февруари е много специален ден. Нека да разкажем какво всъщност вие предлагате да видим.
Това са нашите материали за деца, които сме разработили с идеята, че играта е най-добрият учител за децата. И то, когато е играна и с възрастен човек или по-голям батко, кака, роднина. Това е една книжка, която сме издали по случай събитие, което Асоциация родители организирания като оператор на българската линия за онлайн безопасност. Тя е с героят Флашко, който промотираме сред децата като героят в интернет. И тук специално се говори за спорта, но и за интернет под някаква форма. Това е също играта Флашко в страната на спамчетата, която пък, освен настолния и вариант, който виждате тук, играем и под формата на голяма игра в парка, където децата са като живи пионки, което е много забавно за тях и определено след това научават правилата много по-лесно, много по-приятно. Това също е такава игра, която сме направили, пък за малко по-големите. Тя е еквивалент на мемокартите в интернет и всъщност двойките карти ги подреждаме и децата трябва да ги подредят, като на тях също има номерът на линията 124-123 и правилата за безопасен интернет. Това е един стикер, който също раздаваме на нашите участници, както на родители, така и на деца, който пък е с скайп връзката на българската линия. Избрахме скайп като един от достъпните канали, освен че е безплатен и е доста удобен за деца, тинейджери, а понякога и за родители. Чудесна инициатива. Антуанета, искам за финал на нашия разговор 11 февруари. Нека да кажем нещо и на родители, и на деца. Моето послание е наистина да се фокусираме върху позитивните възможности, които ни дава интернет за развитие, за игра, за забавление, за професионално развитие, учене и също повече да се информираме за това как да сме безопасно. А в нужда да знаем, че винаги може да се свържем с българската линия за онлайн безопасност на телефон 124-123, по имейл helpline@klomba-online.bg или в Skype blob.bg. Ралица, и от теб едни финални думи. 11-ти е. Нека да го отпразнуваме и тази година с много усмивки и наистина да използваме интернет като начина ни да израстваме нагоре и да се себе изразяваме. Предаването на ръба продължава в рубриката Без граници. Преди да продължим нататък, обаче ще ви прочета няколко новини, които са акцентите от деня днес. По време на заседанието на парламентарната комисия по случая Мишо Бирата стана ясно, че има редица нарушения по нормативните документи за работата на агенция Митници. Митница Лом не е била уведомена за акцията на мобилната митническа група. Групата отива там и след това се уведомява регионалната служба. Това е само едно от нарушенията на нормативните документи, каза Йордан Цон, е в председател на комисията. Имало е разговор относно първата проверка, в който шефът на митниците се е оплакал, че има оказан натиск от премиера. Не става дума за разговора от 13 март, твърди депутатът от ДПС. В своето обяснение Спас Шопов, бивш ръководител на инспектората на агенция Митници, посочи, че е говорил по темата с директора на митница Лом. Проверката, която е трябвало да се направи, не е била направена. Ноември месец проверката, която е основна, е осуетена, каза още екс-митничарят. Според Йордан Цонев има улики за извършено престъпление. Нелегалното производство на спирт е престъпление според нашият наказателен кодекс. Тетрадката е единствения документ, който липсва. Още една новина, този път с адресат Министерски съвет. Земеделският министър Димитър Греков обеща, че няма да остане неизкупен тютюн в Гоце Делчевско. Така той успокои Арбен Мименов от Сдружението на производителите на ориенталски тютюн. На нарочна среща в София Мименов е запознал земеделския министър, че изкупната кампания в Гоце Делчевско върви слабо, а изкупвачите понижават цената с малко всеки ден. Греков е призовал хората да не търсят начин да продадат продукцията си, цитирам, под масата, защото тютюнът ще бъде изкупен.
Канадският милиардер Янг Бари щял да търси слабо населени места в северозападната част на България, за да настани сирийци, които искат да се установят у нас. Идеята на богаташа, който известен с филантропската си дейност, била да купи къщи и земя за емигрантските семейства. Имате доста изоставени села. С моите пари мога да ги съживя, казва предвестник преса Бари. Той уточнява, че очаква проектът му да се реализира в следващите 6 до 7 месеца. Тези дни екипът на канадския филантроп тръгва към селата в Монтанско. Националната агенция по приходите прави проверки в търговските вериги за източване на ДДС. Това съобщи министърът на финансите на брифинг след среща в рамките на форума, за който по-рано ви съобщихме в рубриката ни новинарите, форума свързан с правителството и бизнеса. Министърът Петър Чобанов добави, че в тази дейност трябва да се въведат не толкова излишни регулации, колкото някакъв, разбира се, нормален порядък. Преди него премиерът Пламен Орешарски заяви, че има практики на търговските вериги, които смущават властите. 51% от българите са на мнение, че от членството на България в Европейския съюз не се е отразило съществено върху живота в България. Такава картина очертават данните на агенция Alpha Research, които са част от проведения през януари 2014 година мониторинг на обществено-политическите нагласи. В началото на 8-та година от членството на България в Европейския съюз и на прага на третите поред избори за Европейски парламент, равносметката на българите за изминалия период е противоречива. 32% смятат, че България е спечелила от европейското членство, но повече от половината или 51% не виждат съществена промяна. Песимистите са близо два пъти по-малко от позитивно настроените. Иначе с какво продължава нашето предаване? След няколко минутки реклама ще се видим отново тук, само че този път с моите гости. Темата, разбира се, ще бъде гражданите срещу частните съдебни изпълнители. Останете с рекламите, след това ще се видим отново в студиото.